Така. Хора... Това е такива дърводжанко, което се роди в местата му. Те първо, ето, едно цвете без едно случай. Това е така, обичаме, не ме обичаме. Не ме обичаме. Обичаме. Да. Обичаме. Браво, хора, обичаме нашия човек, обаче няма да казвам. Така. Хора, сега ще търсим някакви... Да. Имаме за тази единствения епизод. Да. Така. За унази там. Така, хора, в момента аз да се назгодя, защото съм взела чантата. Ще той зарежда телефона. В момента е с такава преносна батерия и снима. Затова аз трябваше да му сложа геймърската чанта, буквално. Да я нарека така. Добре. Да, ето ме и мен. Човек, хора, на мен. Ама го. Не знам буквално какво съм заснела обаче. Пращам ви целувки от мен, аз нямам в момента. Знаете доста добре, аз съм... Добре, хора, ето го господин тичащ. Аз няма да тичам, просто този човек, който снима. Той снима само по един, той каза, защото специален снимач. Тук той затрудни с скачването, аз съм до него и просто му казвам кой е буквално. Преди малко къде чупихме бутилката. Е, тук, ама. Сега съм за друго. Айде, вижте хора. Тези стари постройки преди милиони години. Не е сигурно дали с милиони, само да потвърда аз. Да, дядо ми е бил. Ами, виждате. Кой? Дядо ми. Моля, да, не са милиони тогава. Трябва да смине един век, в принцип. 5 века. И вижте хора. Така, хора, вижте му чантата буквално. Не за тази Тук му батерията. Да, ето го господин. Да. Махам духовите. Да. Ето го как се е нагъзил. Е, so cute. Махам съм 50 тук. Куче! Махни го това от тук! Кати! Момент е го снимам. Да. Оле, тя работа ти там, да тоже с тия стъкла. Къде съм ги трошила, бе? Видя това козаро, че трошиш стъкла. Там не ти работа. Какви стъкла съм трошила, бе? Не знам, ти сега тази видео козаро. Така, хора. Така. Ето и обладаната къща от мен. Не е обладаната унази, за която ще има нов епизод. Добре, Мартин, защо си толкова голям? Хора. Бях бъркал телефона. Шегувам се прави. Момент, че ще да снимам чичам. Към вас ела да питаме нашите. Да ме снима. Така, вървим към къщи, която е част 5. Да, ние в момента аз ще снимам как ходим. А част 5 ще е спиране, да питаме нашите, пускане да идем до тях. Почва част 5 и така. Сега ще ви преведа през целият един път. За мен с ходене, не с тичане, Марти. Ти си до мен, за да снимаш. Не аз да ти държа чантата, което е малко неловко. Може да му направите скриншот. Марти, аз покажи за скриншот. Окей. Още един. Готов си. Така, сега как се получават хубави снимки? Моля? На него си нахва, това се кучи си спика. Не, къде си фали дрейте. Така, хора. Тихо де! Снимаме. Да. Марш, бе! Гледайте го, бе, това! Че е бил тука? Марш! Марш! Сега, чакайте да покажем шибаното куче. Марш, бе! Марш! Спри! На пауза. На пауза. Така, хора! Продължавам аз да си хода към Марти. И си задавам един странен въпрос на ум.
Мама дали ще ми даде, тати дали ще ми даде да съм в Марти. Труден въпрос е за мен това нещо. Обаче ще хапна от това, понеже ми харесва. Знаем, че е листовна джанка. Много вкусно. Снимай, ей, мене малко. Много? Не Пригодна го. Господино. Тито. Така, хора. Отиваме към нас. Марти ходи пред мене. Темпо. Споделяйте видеята и да абонирайте. Може да ви се помогне на канала. Please, Чан. В момента отиваме към нас. За да питаме мама, обаче ще стопирам там. Да дам артикулите на Марти, неговите артикули. Имам на предвид телефона му. Камъните. Камъни, бе, човек. Олези скъпоценните. Какви скъпоценни камъни, бе, Марти? Къде са? Горе имам колекция. Кърпички. Батерията. Така, хора. Сега отиваме до нас. Давам чанцата на Марти, която съм сложила, за да мога да го снимам. Ай, върви напред. Като стигнем до нас, ще дам, ще стопираме. Ще се префърва нещата. След като получа одобрение от нашите, или не одобрение, ще съобща на Марти. И после Марти ще ви съобщи на вас какво се е случило. Надявам се да останем заедно. Нали все пак? Ние си го снимаме 7 минутки вече и нещо от това клипче. Ние сме повече от Клипчето е там. нещо, ама просто на части го разделяме. Да. 5 часа не знам колко време ще бъде, обаче ето го газа. Грозното гадно ключе. Марти, време е да си предавам артикулите. И да започнеш да снимаш мен. Слагай чанцата, ето така просто на врата. За момент хора ще виждате кучето. Има някакво е там. Добре. Марти вас виде, обаче ми падна нещо ценно. И сега покажем на заедно. Ай, се фрънскам геймербол. Ти, ако гледайте и тиктоковете, аз не ги гледам. Да, имам 10 хиляди, моля ви, лайкнете това видео. Ако и ме последвайте. Всеки нови мой последовател е последван. Просто слушайте, аз съм от Клип с Марти и буквално ви последвам. Давам ви лайк на всичките клипчета. Също така, ако иде сега един въпрос, който сте трябва да пишете в коментарите. Стоиш тук и ме чакаш. Добре. Така, този въпрос е: знаете ли в TikTok канала Марио? Не, Марио Вянов. Е някакво такова. Там има едно видео, където аз бях и е много харесвано. Абонирайте се и лайкнете. Така. Така, хора. Само че да слезем в него. Ето тук важно. Дам да гледате точно баш. В момента влизаме в TikTok ми. Бари горе. Влизаме в моя канал. Ето го. Даже може да го снимате. Ето го. Вижте само харесванията колко са. Какво? Какво? Ти ми на себе си. Хора, какво да направя с просто... От колко време снимаш? От колко време ли? Мисля, че миналата година започнах лятото. Не, ти си... Миналата година... Не знам точно. Къде е лятото? Прави. Мен Калин ме направи ютубър и
И аз имам TikTok канал, обаче. Ама не качвам много в него. Моите ще дадат всеки. Питай ги първо. Защото иначе няма да дойда. Добре. Момент спри за малко. Върви. Някакво тук. Да, не се промъркваме, това е моята къща. Мамо! Цвети дойде! Цвети дойде вътре. Да влезне вътре. Може ли? Майда! Може да проверя. Дай. Хора с телефона. Най-известният тиктокър. Аз. Може би има по-известен. После ще задържа моя тикток по-задълго, за да можете да го напишете на вътре иска да го напишете. Да? Някакви от нас са защото там моите диски са вътре, обаче тук аз не съм свикнал да прикачам този си диски. Тук ми хора няма това. Хора. Когато ми ръчичка обича на дървата. Вероятно вие хора. Вероятно вие. Момент. Значи, спира видеото, аз ще оправя кучето. Момент. Така мислим да приключим видеото. Благодарение на вас може да стигнем 8000 абоната. Нищо ще сме много малко 3. Но лайквайте и ще се целим към голямата цел. 100 милиона абоната. 100 хиляди. 100 милиона. Хиляди. 100 милиона. Хиляди. Да, милион е повече. Окей, аз казвам, че сте... Абонирайте се. Хилядите, Марти.